Da, obaci, fomenta Нет. Как шизлизм у тебя. Дай на прицел. Назад тебе такая еще. Ну да. Да, горе съм. Да, но тук е неграшка и грехи. Не да пропускате горе, тя е сестра ми, горе смисъл. Четиримата с племениците. Ай, сега ще правим дървата. Преди ги взема от градинката в 4:30 и тук на дворка. Пече стоя, пище и чакам.
Dostlar yok. Oh. Düştü nasıl çıktı? Sen var diye. Est-ce que vous играть que vous avez dit? Et ça je vous donne. Даже ако трябва наш пощани да ги напълни, трябва един върху друго, пока вече утре ще се чиста друга пича да се отирам. Аз имам в мен. А, ето, ето. Ще дарем. И едно от копия. Не, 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 тук. Името отгоре се напиша. Там името? Да, името. Thank you.
Я да били, да. Макнала съм само и кетчута, да не ти дразка на братле. И аз свъх с обувките. Я да били, или ти е малко голямо. Би трябва да напълниш, да станеш силен мъж, нали? Да. Ти за колко си е? 8. Е, бе, ти си голям мъж, втори пас ли си? Да. Къде учиш тук? Да, във Василевски. Василевски. И на колко си е? Василевски знаеш па? Сега са нас е. Айде сега кажи ми то, какво направи Василевски? Спасила България. Нали? Първи клас е така ли? Не, втори. Втори клас. Искате ли да ми направиш нещо от конструктора, искаш ли? Да. Всички работи. Това сега е земя. Това е земята. Вина, вас трябва много да ви е весело така четиримата заедно. А пък? Е, това пак е земя. Може да ги комбинираме? Ей, не! След това да ги закрепим. И така, после да спустим връщичка. Това. Връщичката ще изложиш ли? Ще има бързо, че трябва да тръгне. Трябва да тръгне, че трябва да си смаковата от себе си. А ти защо си толкова срамежлив? Е,
ти ли си собственичка? В този чувал са разпалки. Да. В един чувал са разпалки, че? Обаваш се. Да си ги палите. Само билета бил в колата ли? В буса ли е билета? Ау, да, и тук търсите. Ивко, да, да, тук е, чакайте, сега ще работя. Ивко, търсим, да. Ивко, на колко си годинки? Ти знаеш ли билета за дървата? Билета за дървата, в смисъл, документа за дървата. Той да, да. Ай, бог си на високо. Поставяш, какво си толкова се намисли, че е? Дай запознем. Той ни изчезва ли? Това тук да ви се забравите, но това ще мърне. И той е за перата. Ай, се чума. Искаш ли да мериш? Това ли искаш да направиш? А? Намериш ли тушки с събу? Тушки ли искаш? Тушки ли искаш? Те нямат ли са, че много големи на тебе? Тези бутушки. Това си бело чорапче би трябва да искаш. Да, ето. Големи са май, а? А, много големи. Кака? На тебе ща? Бягай другото кръчите. Дай, дай, бутай, бутай. На тебе ща? На нея станаха. Имаш и яки, бутушки. И аз малка си. Ето ми е пушка с снайпер. Аз ще те напрезнем обувки. Така ли? А ти си към мен не може да ме дигнеш, защото съм 36 кола. Не можеш ли към мен да ме дигнеш? Кой не може да ти ме? Защото съм 36 кола. Това е 36 кола. Да. Кво става? Ще получа майче и инфаркт. Слънчеце. Да, ти мен не може да ме дигнеш. Така ли бе? Що бе? Ивчо, колко си годинки, Ивчо? Ивчо, много да е само. Ивчо, колко години си? Ивчо, много да е само. Ивчо, малко бебенци. Аз съм 9. А малко бебенци ли? Може да е болничко, я зави му оранчка. Предавам се. Да направиш ли това? Скаш ли ти помогна? Ау, да. Аз е и така мога се привъртя. Да, имам биля, да. Бъде, се удари сега. А, кой? Да не направим някой биля. Ай, да. Добре. А, ни молата, молата. Начни копчен. Другото. Нещо? Ти ще дрежи целка.
тръгвам, да? Останам да играеш с играчките. Много да притесняваме. И сега имате работа. Айде, майко, чао. Чао, чао. Айде, чао. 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 Айде, чао. Чао, чао. Чао, чао. Дай пето. Ивко, чао. Айде, Ивко. Дай пето. Дай пачки. Дай пак. Ай. И за последно. А, да, да. Да взема, че как ще ги спишем. Нужда ли? Чао. Да, да, да. Може да ще във фейсбук направо. Фото, там не става. Тук има доста сюрпризи. Мога да сега на тази. Носи на дървата за зимата и чиста да има дрешки. Имате прекрасни деца. Много хубави деца са, да. Ма те четири са. Те пак са ваши. На едно едни са ваши, други са на другото момиче. Много са хубави. Направо къде гледам четиримата. Имам по-голям сън, който е пред баща си. Ето това е най-голямото богатство. Той е на 13-6 класа и там. А той не ми праща две години, когато сме разделени. Ама с чинка аз работя в морето, в Кипър бях. Нищо не ми праща той. Майка ми помага. Пратиха малко бани го прибавени, защото малко да се почини, аз съм върнах от сезон и така. Ами добре. Лов ден. И на вас лова вечер. Хайде. Чао. Чао.